сега към актуалната новина от вчера вечерта. Фатален инцидент в Димитровград. 32-годишен арестант се е промушил през решетките на прозорците, скочил е и е паднал на тротуара, където е починал. Мъжът е бил задържан в събота на магистрала Марица, след като в автомобила му са открити 5 мигранти от Сирия. Той е имал и предишни криминални регистрации. 32-годишният мъж е от град Стамбулийски. Камери са заснели случилото се преди инцидента. Назначена е вътрешна проверка в МВР, а следовател от Хасково е поел случая. Сега темата ще коментираме с Тихомир Безлов, експерт по сигурност от Центъра за изследване на демокрацията. Би трябвало той да е на пряката ни линия. Здравейте, господин Безлов. Здравейте. Господин Безлов, първо ми кажете, как е възможно арестант да избяга по този начин от арест? Чуваме няколко различни версии, обаче промушил се първо под решетката на ареста, скочил през прозореца. Нормални ли са тия неща? Не знаем. До момента няма пресконференция или някакво съобщение за медиите на МВР или прокуратурата. Може само да предполагаме. Възможно е решетките не са били добре монтирани, да е имало възможност да се промуши. Само може да предполагаме. Предполагаме и мотива му, след като може би има условна присъда и при това ново задържане се предполага, че той ще трябва да излежи присъдата си. Може би това го е мотивирало. Само може да предполагаме. Това, което е интересната част на това събитие, този тежък инцидент, бих казал, е, че отново става дума за мигранти, но от това, което виждаме, незаконни мигранти, но от това, което виждаме тази година, потока от незаконни мигранти е значително по-нисък от 22-та и 23-та година. Докато говорим за трафиканти на мигранти, казахте, че този човек вероятно има условна присъда. Говорим за един и същи контингент от хора, който прекарва хората през границата, транспортира ги през страната, наемат ли се нови служители, които да завършат това нещо? Както разбирам от съобщението, той има присъди. Сега това, което ми прави впечатление през тази година, че за разлика от 22 и 23 година няма чужденци или поне няма съобщение. Предполагам, че няма толкова задържани чужденци. Миналата година и по-миналата повече от половината бяха чужди граждани. И така беше интересно как се организират през различни затворени групи в Telegram, в WhatsApp, в Signal, разни други така екзотични такива приложения. Тая година като че е почти отсъства тая тема и виждаме, че основно български граждани се задържат, включително и при големите задържания, които се случваха преди 1-2 месеца, включително и при инцидентите. Така че просто предполагам, че това си е, нали, това, което виждаме, вероятно взети от задържани незаконни мигранти от Харманли лагера и транспортирани до западна граница. Така, от това, което може да загубим в движение, без да знаем подробности, за съжаление. Колко е силна тази мафия в България, имайки предвид, задавай въпроса със следната идея. Този човек е тръгнал да бяга с идеята да се укрие. Не е толкова лесно да се скриеш дори в България, особено ако имаш вече една присъда. Бил си в ареста, знаят кой си, имат всичките ти данни. Възможно ли да бъде скрит такъв човек? И не е ясно какъв му е мотива. Може нещо друго да има, някакво тежко престъпление, за което е търсен. Или само може да предполагаме. Една такава хипотеза в движение, възможно е този човек, понеже тези шофьори, които карат незаконни мигранти, обикновено взимат амфетамини или метамфетамини, за да могат да по-дълго да се бодри. И това пък от своя страна силно понижава усещането за риск. И възможно това да го е част от фактора да направи такова усилия да избяга от четвъртия етаж, съответно да почине падайки.
Но само може да гадаем какво точно се е случило. По отношение на колко е влиятелна и значима тази група на каналджиите, ние използваме на български това понятие каналджи, защото трафик на хора е малко по-различно. Каналджиите, бих казал, че това е вероятно най-масовата организирана престъпност в момента в България. Като брой участници хора, сега по отношение на приходите, вероятно може да се конкурира с още един-два вида организирана престъпност, но като брой участници, действително е най-голямата тип организирана престъпност в страната. И тя всъщност не е само българска, тя е транснационална, защото вие трябва да преведете тези незаконни мигранти пред 4-5 европейски граници. Защо Димитровград традиционно ли е да минава маршрута на каналджиите през този град? Опитам се да разбера дали местните полицаи, местните хора от правоприлагащите органи имат опит с такъв тип престъпления. Основната причина, разбира се, турската граница, но предполагам в този случай така, от Димитровград е по-скоро свързано с центъра за бежанци в Харманли, най-големият център в страната. Но това е догадка. Възможно е, разбира се, да някакъв по-дълъг маршрут да обслужва този починал човек. Може от Бургас, обикновено бургаската част на нашата граница с Турция е най-активна през лятото. Възможно е някъде около Ямбол да са минали границите ни, само може да гадаеме. Това действително е най-активната зона на преминаване на законни мигранти през страната. Районите Бургас, Ямбол, Хасково. Имайки преди, че се намираме в средата на лятото, какво да очакваме от тази мигрантска ситуация, от напана по границите или липсата на такъв напан до есента? Знаем, че когато стане по-стоено, по-трудно се преминава. Да, общо зато лятото това се случва и рязко нарастват броя на незаконните мигранти, които минават от Турция. Сега, в сравнение с, пак казвам, 22-23 година, ситуацията е доста по-спокойна. Да се надяваме, че няма да имаме тежки инциденти, които имахме примерно 22-та година с убити полицаи или пък инциденти с задушени мигранти, които имахме 23-та. За сега, нали, това, което виждаме, е като че ли по-редки инциденти. Но пак казвам, това е много, за мащабите на България, това е много голям брой хора участват в тези организирани каналджийски групи. Има известно цен оптимизъм, защото някои от големите така групи, за които се знаеше, нали, някаква част бяха задържани, т.е. има напредък това отношение. Разбира се, има търсене на превоз през България, ще продължат тези инциденти. Но, нали, така, позитивната гледна точка е, че днес, нали, има сътрудничество от страна на Турция значително по-голямо, а дори Сърбия сътрудничи, така че е различна ситуацията това лято поне. Добре, много ви благодаря. Тихомир Безлов, експерт по сигурност, Център за изследване на демокрацията. Говорихме си за вчерашния инцидент, при който задържан за трафик на хора загина при опит за бягство от ареста в Димитровград. Чухте мнението на експерта, твърде малко информацията, с която разполагаме. Не можем да правим генерални изводи, но най-вероятно става въпрос за човек с няколко присъди, който се опитвал да избегне по-тежко наказание. Сега реклама.